Само на плаж ли ходиш? Не. И не е ли много студено още за плаж? Много е. И не е ли много студено още за плаж, бе, Лели? Ами не. Как не е? Наистина. Ма Бански имате ли за плаж? Няма. Как? На плаж без Бански. С какво се къпахте? С гасти. Само с гащите? Да. Как те момичета не могат само по гащи да се къпят, Лелю? Горнище трябва да има на Бански. Мама, трябва да ти купи горнище, то че не може да ходиш така без горнище. Да. Не, прилично мъжете ходят само с долнище, пък момичета с горнище има. Не момчета. Момчета само с долнище. Какво сега в тази какво ти вика днеска, че искал? Какво Да е? ходи на кафе. Ма с кой? Нали? И ще ходите ли? В петък? Да, петък. Ама какво ще пиете на кафето? Ами... Да изпием по една кика и край. Само по една ракийка. Да. Много няма. Все по една кика. Една ракийка с пица ли, бе, не е ли с салатка? Тя ракийката с салатка върви. И с газиянко. Какво газиранко? И момачка за пиви. И така. И така тръгваме си. И си тръгвате. Кой ще кара колата? Вие с кола ще ходите или пеша? Не писа бе, с колата. С коя кола, бе, Лелю? Коя кола ще вземеш? На тата колата ли? На кой? На твоя татко. Не. Коя кола? Моята кола на кой? На нашата? На коя вашата? На Стасето и твоето ли? Да. Ма вие и кола ли имате? Да. Каква е тая кола? Зиена, цяло зиена. Леле. Цялото зиена. Бре, аз не знаех, бе, Лелю, вие кога сте си я купили? Чея. Откъде, бе, Лелю, си я взехте? От магазина. Ма чисто нова ли? Да. И колко пари платихте за нея? За колата? 5 евро. Тя много скъпа, бе, Лелю. Да. А, И